Скрива е! Покривката е крива! Си си дигните оттам! Здравейте и добре дошли на нашият трети регионален празник Еньовденска китка. Празник на билките, слънцето, водата и лавандулата. Организиран от настоятелството на Народно читалище Просвета 1896, кметство Меричлери и община Димитровград. Наши гости са Пламен Пламенов, общински съветник от Българска социалистическа партия. Приветствие ще поднесе кмета на Меричлери Йордан Милев. Здравейте на всички! Благодаря на тези, които уважиха празника и в тази горещина са тук. Аз ще бъда кратък, защото красотата на Еньовден се крие в българския дух, който се е запазил дълги години, без значение какви повратности е дала съдбата и историята. Не обезпокоявам от никой, нито времето нищо не е променило действителността и традициите, които се запазват своята мистичност и красота. Но най-вече искам да благодаря на организаторите и на това е читалище Просвета, които отдадаха всички сили да продължава този хубав празник и затова нека да им благодарим с едно хубаво ръкопляскане. Защото го заслужават. Така че радвайте се на програмата и тя започва. Приветствие към всички нас дойде от кмета на община Димитровград, господин Иво Димов. Уважаеми господин Милев, уважаеми жители на град Меричлери, най-сърдечно ви поздравявам по повод провеждането на третото издание на празника на билките, слънцето и лавандулата – Еньовденска китка. Приветствам обогатяването на събитийната програма на града и създаването на нови празнични инициативи, които съхраняват традициите и същевременно отварят нови хоризонти. Пример за това е съчетанието на народното звучение – и отколешните обичаи в станалия вече традиционен празник на Еньовденска китка. Пожелавам на всички да сте здрави, да се веселите от сърце и да продължавате да носите обичта към българското. От името на Народно читалище Просвета 1896 искам благодаря на нашите помоществователи АгроММОД, Биохерба РЕОД, Каолин ЕОД, Сдружение Здравно за Меричлери, Агромери ООД, Валекс, Аптека Гечев, Петя Пенева 2023, Елвито 21, Едноличен търговец Нучо Коев, Едноличен търговец Яница Янка Иванова, Ники М 75 ЕОД. Благодарим ви, мили хора! Да сте живи и здрави! Благодарим и на колегите и самодейните колективи, които уважиха нашият празник. Огромно благодаря към нашите самодейци,
момичетата от групата за народни песни и групата за народни хора, които ни оказаха съществена полза и помощ в организирането на този празник, които ни помогнаха толкова много, за да сътворим всичките тези красотички, които виждате. Така че опитайте от нашата лимонада, от лавандула и от мента, минете под Еновския венец за здраве, снимайте се за спомен в нашите кътчета за снимки и отворете сърцата си за всичко хубаво и за тази огромна сила, която носят българските билки и цветя. Енюв ден е, това е старинен български обичай, повратна точка в митологичния празничен календар на древните народи, свързан с лятното слънцестоене, когато денят е най-дълъг, а нощта най-къса. Енюв ден е любим летен празник на млади и стари, който разделя годината на две. Вярвало се, че след него зимата тръгва по своя дълъг път към хората. Народът го знае още под името Енюва китка, пеене на пръстените, мълчана вода, Енюва буля. Както и да го наречем, това е един красив празник в средата на годината, скътал в душите си на хората почитта към природата, към цветята, надеждата и целебната сила на билките. Направихме за всички вас Еновски венец от билки и ви приканваме да минете под него за здраве и късмет. За децата под дървото на маси сме предоставили материали за арт-работилничка, където да си направят картини от апликация на билки и цветя. Ще имате възможност и да опитате студена лавандулова и ментова лимонада. За вас сме приготвили и Еновски кът за снимки. На таблото пред читалището може да разгледате снимки от нашия национален фотоконкурс «Билките в България». Жури в състав Наталия Чалъкова, Йордан Милев и Иван Игнатов оцениха получените снимки. Каним председателя на журито Наталия Чалъкова да обяви наградените участници. Добър ден на всички! От заседание на журито на национален конкурс «Билките в България», организиран от Народно читалище «Просвета», 1896 град Меречлери, община Димитровград, на 19.06.24 година, комисия в състав. Председател Наталия Чалъкова, професионален фотограф, Йордан Милев и Иван Игнатов, разгледа получените снимки за национален конкурс «Билките в България» и присъди следните награди. Първа възрастова група. Първо място. Мартин Ганев, град Димитровград. Стилян Хърсев, град Димитровград. Второ място. Мишо Ганчев, град Меречлери. И Илияна Калоянова, град Меречлери. Трето място. Златина Илиева, град Меречлери. И Илияна Калоянова, град Меречлери. Трето място. Златина Илиева, град Меречлери. И Михаил Михайлов, град Меречлери. Поощрителни награди. Катя Дамянова, град Меречлери. Мирослав Георгиев, град Меречлери, и Еркай Рожди, село Сушево, област Разград. Втора възрастова група. Първо място. Владислав Хърсев, град Димитровград. Адриана Попова, град София. Второ място. Вяра Николова, град Димитровград. Мия Попова, град София. Трето място. Елия Внукова и Симеон Внуков, град Стара Загора, и Ерика Стоянова, село Кулина вода, община Белене. Поощрителна награда Тунч Татар, село Сушево, област Разградск. Трета възрастова група. Първо място. Катя К.
Кафалиева, град Пловдив, и Светлана Николова, град Димитровград. Второ място, Михаела Георгиева, град Димитровград, и Лидия Семкова, град Меричлери. Трето място, Маргарита Янкова, град Димитровград, и Теодора Варнки, село Каснаково. Поощрителни награди: Веска Спасова, село Розово, област Пазарджик; Стефанка Георгиева, село Каснаково; Сидер Желев, град Димитровград. На всички участници и всички спечелили, честито! Малко по-късно в нашата програма ще раздадем и наградите на спечелилите. Ейнов ден! Танцувай, слънце! Днес е Ейнов ден! Днес билките целебна сила носят. Пред изгрев трябва тях да ги берем, Русата ми е и нозете боси. Танцувай, слънце! Виното кипящо с 12 билки нека опоим. За теб ще пием еликсир от чашите и топлината с теб ще споделим. Танцувай, слънце! Дълъг ти е пътя, но днес на своя връх ще се качиш. Магична сила в билките се къпе, отпий от тях, болешки да спасиш. Танцувай, слънце! Аз ще ти направя един венец на слънчева глава. От билките на Ейнов ден, за здраве, на теб, любимо слънце, ще дада. За вас ще пее групата за народни песни при Народно читалище Просвета 1896, град Меричлери, с ръководител Величка Костова, клавир Живко Димитров. Те ще изпълнят песните «Сади Рада», «Илин Пелин» и «Отде дойде, мамо». Сади Рада, радо е!
разчета при основно училище Димитър Матевски с ръководител Гергана Георгиева ще изпълнят песента «Леле Свашке». Thank you.
Роза. Обърнете, приятелю мой, обърнете,
И освен, че нашите деца пеят песни, те могат да танцуват и танци. Така че сега ще ни изиграят една копаница под ръководството на Таня Кубинова. Група за български хора Къстра китка. Черногорово с ръководител Мариета Делчева. Те ще изпълнят Костинско и Витаново хоро. Сидеше, смете сега във сияше. Видя горятки.
свете си кавам свиреше. Будител 1928, село Върбица. Те ще ни поздравят с песните «Слънцето бърза да зайде» и «Карало раде кервана».
Хорото е уважение и вяра. Хорото е истина и подкрепа. Хорото е обща цел и мотивация. Хорото е споделеност и разбиране. Хорото е сигурността, че имаме опора от две страни. Хорото е доверие и защита. Хорото е единение. С удоволствие ви представяме прекрасните танцьори от читалище Христо Ботев 1902 с ръководител Ирина Костадинова. Те ще изпълнят Седи Донка и Шопска копаница.
сме да посрещнем фолклорна група при Народно читалище Просвета 1921 село Златополе с ръководител Тенчо Тенчев. Те ще изпълнят песните Джанам Китка Невенова, Мома Петърчо Оглави. Нашия празник са и самодейците на фолклорна група при Народно читалище Отец Паисий Хилендарски 1934 село Длъгнево с ръководител Мария Ралева. Ще чуете песните Иван Нарада Думаше и Ален Божур в градина.
наши. Хора Магия при Народно читалище Просвета, 1896 град Меричлери, с ръководител Мариета Делчева. Те ще ви изпълнят хората Котленско и Санданска ръченица. Thank you.
чини дърлото, колко ми чини дърлото, колко ти чини дърлото, колко ми чини дърлото. Колко тичи на точите, колко тичи на точите. България да дойдат пред таблото със снимки, за да си получат наградите. Формация Хоризонт.
Să ne pușcă, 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 să
слънце до третий звездоща, била мамо слънце до третий звездоща. И мама ги вина от мама, те ще ги я дадат. И мама ги вина от мама, те ще ги